това е клипа на Денис Живков и нашия гост Денис Живков и аз. Емо. Това е нашия гост Ники. И сега ще снимаме клип на FIFA. Ще го качиме в YouTube, да. Но ние другия път ще снимаме на Майнкрафт. Сега просто нямаме батерия. Само той има батерия. Само един телефон има батерия. И започваме. Зарежда се. Само да ви предупреда, Ники много псува по време на матч. Понякога. Понякога, да. Ти кой отбор ще си игракаш? Значи аз този матч ще съм в Барселона. Дени със сигурност ще е Реал. Както види? Да. Ето, както виждате, той е с екипа на Роналдо. Любимия му. И ние в момента сме в къщата на Ники. Малко бавно зарежда. Ето, заради. Ти заспа ли? Да. Николай заспа. Чакай, аз не игра. Чакай си го. Не, чакай само за минути. Препари ме толкова. Моя капитан къде е? Хави ми е капитан, брат. Така ли? Да. И Хави ли ти е капитан? Да, ето виж. Хави. Брат, какво ти казах, че беше това за капитан? Добре. Нема ли, че ти е капитан? Да. Бати. Що не ти е Меси? Добре. Да, аз това ще чуда. Ти за кой си, бе? За Ники, защото той е от моя любим отбор, Барса. И както виждате, той е с Меси, а Дени е с Роналдо, двамата врагове. Аз съм единствения, който е с Роналдо. Да. Ето това са тренировките. Ники, както винаги фокусира. И Ники, да. Мама, ти да е И той вкара. Не знам как се реже от клипа, да ти показвам самите пръсти. Hello and welcome to La Liga. So this is it. It's El Clasico. Това е отбора на Реал Мадрид. Да, така. Ето и хората. Ето отборът на Барселона. Футболен клуб Барселона. На врата Тер Стеген. Абе, какви ги говориш, бе? Ти не си говорител, човек. Не е нужно толкова подробности. Предупреждаваме. Барса! Барса! Не успяват. И Реал, както виждате, повеждат. О, не! Барса. Ето! Псува! Както винаги. Казах мама! Да! Мама ти, мама. Роналдо е по-бърз Неймар само с 1 милиметър. Ники, милиметър е. Забравих думата. Метър е много малко
Да. Neymar. И милиметър не е нещо от бързината. Benzema. Marcelo. Пак ли бе? Я. Karim Benzema. Не. Да. Jordi Alba. Нема. Не. Както виждате, Ники повежда, т.е. Барса. Ау, Касиас! Ау, Дурспа! Какво цъкна? Червен картон. Ау! Я кажи Червен картон за Касиас! как се сменя. Не бе, трябва... Не може да ти се смени. Трябва някой от отборите да е вратар. Да, от отбора. Да, ето. Сега Карвахал пази. Карвахал. О, възможността. Ето малко приближих. И гол на Меси! На Ники! Ау, 1-0 за Барселона! Какво проклетие за Реал! Ай, нали си? Уу! Скоро ще е финал на Чемпионс Лига. Да. Полагайте кой за кого аз съм за Ювентус. Аз съм за Барса! Аз съм за Жълт картон за кой? Пепе. Жълт картон за Пепе. О, супер. Pedro. It was an easy interception. Rodriguez. О, yes. Родригес. И не, няма гол. That's very well read. And that's a very good interception. And now Iniesta. И както чухте, казаха педал Иниеста. И да, както чухте, Ники псува. Не бе, мач го каза. Питай Дени. Не чух. Педал. Червен. Трябваше жълт. Червен за Пепе! Сега направо червен. Да. Чакай, искам си видео отбора за малко. Led to reality of the red card. Аз я бих, когато... Какво правиш на И както виждате, отборът на Реал Мадрид е проклет. Този матч не ми върви. Да, само жълти. И както виждате, 8 минути са минали. Оу! Брат, само как излетах Карвахал в реброто. Видя ли? Аз не мога да трябва да шута топката, ама шутах Карвахал. It's Messi. Back again. Ronaldo. И Друг... Ей, Дени, With this attack. трябва да купиш камера, защото аз много треперя. After that save. нищо. The shot's off. Ау, какъв пропуск за Реал. Какво правиш? Сега само да не превъртвате като другите мачове, защото тук зрителите ще се разочароват. Които са за Реал? Да. За Барса. Не, за Барса, за Барса. With this passing game. Не. Мятай се. Да знаете, кажете в коментарите за кой сте, за Ювентус или за Барселона. Разбира се, че за Барселона. Да. Няма никой за Ювентус. Come from Real Madrid. Не, ще има и за Ювентус. Те не са чак толкова омразен.
О, както виждате, жълт за Дани Алвеш. Повтарят. И сега стената на Барселона. Ники, мърни си грамадната картуна. Ще ще я разбия. Това ще го изреждаме. Не мога да режа. Аз знам. Вълнима. Аре! И какъв гол за Барса! Днеска честно да ми върви. Да, не му върви на Дени. Това го е мислили. 2-0 Барселона. Ние ще играем след това още един матч. Ама заедно. Да, заедно. Не, ние ще играем още 7 матча. Ще играем за купа. Не, ще играем. Хора, нали знаете, че ако играете 7 мача, позорът за Реал. Дени, може ли да изключиш телефона, защото нищо не се вижда? Може ли да изключиш телефона и да се приближа, защото нищо не виждам? Добре, как така? Чакай, айде спреш ти това? Не бе. Да. Не. Уау! Какъв позор! Какъв аут! Извинете за този цвят, но телефона не е добре. Какво? Чакай, спрем на пауза. Извинете.